Здравейте хора, аз съм The Shadow Master и днес ще направим един клип на Brawl Stars. И до мен е Ninja, който, както виждате, който му се падна Мортис. Той също включил Мортис, включил е и Тара, включил е и Чин. От това хора, напишете ми долу. И Радомир иска да играе с нас. И хора, това е Pink Wow Pro. Той в момента не знае, че снимаме, но ние всъщност снимаме. Иване, А? ние сме ли снимаме? Да. Да, бе. Абе, не е истина, бе. Не те лъжа. Кажи здрасти на хората. Здрасти, какво правите? Това е приятеля ми Георги. Това е Нинджа. И хора, Айде да започнем, Мастер. изчакай, че нещо му дисконектна от играта. Ари, Дуншоу да му ще играем. Едно. Да, хора. Паметта е почти пълна. Добре, чао, хора. Не казвай, че не казвай. Ние ще играем. Още. Георги. Чакай да завършим епизода, де. Хора, не го слушайте. Той ще остане. Георги, в момента докато ти играеш, аз ще чистя телефона. Може да го видиш в епизода. Как си чистя телефона? И видяхте, хора, убиха ни. Ти казваш ли нещо в момента? Не му показвам. Иване, лъжиш, не снимаш. Снимам. Георги, отиди ми в канала и ще видиш, че наистина снимах. Ай. Shadow Masters. The Shadow Master. И вие можете... Как да го напиша? Shadow? The Shadow Master. И вие хора, може през това време да ударите един лайк, да се абонирате за канала и очаквайте и Ninja скоро да си има канал. Wing. Иване, чакай. Ние го очакваме. Какво да напиша? Shadow Masters. The Shadow Master. С F? Иване, чакай. Shadow е с главна буква. Пишеш Shadow. Т-Х-Е. Т. Т-Х-Е.